Здравейте на всички на канала Осъзнай живота си. Аз се казвам Галя и днес ще ви предам послание от оракула на кристалите и послание от ангелите. Така, ще имаме две групички. Първа. И втора. Изберете си групичка. Да видим и ангелите какво ще кажат. За първа. Послание от ангелите за втора. И така, първа и втора групичка. Изберете си групичка. Аз започвам с първа. Хризопраз, символ на изменно щастие и успех. Хризопраз. Зеления авантюрин е от тази група. Символ на изменно щастие и успех. Чудесно. Може би сте в такава енергия в момента. От ангелите имате послание с ангелско сърце. Ти си специален и уникален като всички останали. Имаш определена мисия и път, който да извървиш и да помагаш на другите в тяхното духовно израстване. Мили хора, някои от вас тук се занимават с духовно извисяване, като помагат на други хора да достигнат и те до тези висоти, да поемат поне по този път. Това е много хубаво, чудесно, поздравления и съответно от кристалите имате също положителната подкрепа, неизменно щастие и успех. По оракула на кристалите и по хризопраза, ако имате зелен авантюрин, той много добре действа за сърдечна чакра и може би тук посланието е да се здобиете с този камък, който да поддържа постоянно отворена сърдечната ви чакра, за да я развиете до такава степен, че да достигнете до този успех, който сте замислили спрямо развитието на други хора или спрямо помощта, която искате да окажете на други хора. И по този начин вие ще допринесете и за вашето щастие. Зеленият авантюрин балансира сърдечна чакра и посланието за вас е, ако сте в такава мисия да помагате на хората, да се здобиете с този камък, който в същия момент ще може и да ви зарежда, защото когато помагаме на други хора, ние малко или много се изтощаваме и имаме нужда от презареждане. Това беше посланието на кристалите и на ангелите. А сега да видим и от Таро какво иска да каже Таро. Да, ще ви бъде трудно в този момент, защото вие сякаш още не сте взели решение. Вие още се колебаете дали да тръгнете по този път и не случайно идват тези послания от кристалите и от ангелите, за да ви дадат повече яснота, за да ви покажат, че това е вашата мисия и начина, с който да можете да си помагате, като се здобиете с зелен авантюрин или някои от другите камъни, които са в зелено и които помагат за балансиране на сърдечна чакра.
Чувствате се ученик, казва Таро, и за това се колебаете. Но след като ви е дадена тази мисия и вие сте я приели, ученика става учител в един момент. Време е, това искат да кажат висшите сили, да преминете на последващо ниво. Да не се страхувате. Да, ще бъде трудно, но това е последната трудна крачка за вас, след което идват успехите, както ви казват оракулите тук на кристалите. Това беше за избралите първия вариант. А ние да видим втория. Вижда ли се? Втория. Костинурката. Виждате ли я? Втора групичка. Смарагд. Символ на щастлива любов и целомъдрие. Смарагд. Нали хора? Щастлива любов и целомъдрие предстои за вас и смарагда е кристала, който ще ви помага в тази насока. Ангелите казват: виж знаците, които ти даваме. Виж знаците, които ти даваме. Оставяме знаци по пътя ти. Бъди отворен по всяко едно време да ги видиш и да разбереш значението им. Имате знаци по пътя си, имате и предложението на смарагда да използвате, да влезете в енергията на целомъдрие. Той е символ и на щастлива любов, с целомъдрие да достигате до щастливата любов, казват тук кристалите, и за тази цел ангелите ви дават знаци по пътя и вие трябва да се научите да ги различавате, да ги разчитате, да ги виждате преди всичко, да ги усещате, да ги познавате. Знаците от ангелите. А Таро, какво иска да ви каже Таро? Таро иска да ви каже да спрете да се колебаете. Вие сте пред прага на голямо щастие, мили хора. 9 чаши, 9 пентакли. Това е нещо, което задоволява вас самите. И в двете карти, в двете послания се говори за вашето щастие. Тук не става въпрос за партньорство, защото 9 пентакли е самодостатъчният човек, който има всичко, но няма партньор. 9 чаши е човека, който е сбъднал мечта, но липсва една чаша, за да бъде щастието взаимно с друг човек. Както и при 9 пентакли липсва едно пентакълче, което да направи хармонично партньорство или семейство, или хармоничен, стабилен бизнес. Така, Таро казва: спри да се колебаеш, спри да избираш. Какво толкова избираш? Имаш енергията на целомъдрието. Здоби се с този кристал или подобен на него. Влез в енергията на целомъдрието. Ако вие нямате партньор в момента и не се отнася това щастие относно партньор, то тук ви съветват да обичате себе си, защото това са картите на себедостатъчност.
задоволяване на емоционални потребности. Тук имаме задоволяване на материални потребности. Вие тези неща, ако ги търсите за себе си, то трябва да станете малко по-мъдри и да наблюдавате знаците, които ви дават ангелите. Сега, тук на дъното имаме една подсказка, която е осмица пентакли. Или това е картата, която е преди тази на самодостатъчност. С една дума, ако вие искате да бъдете самодостатъчни, е нужно да работите върху себе си, да работите върху проектите си, за да можете да постигнете това, което искате. Защото тук все още се лутате и търсите някакво емоционално удовлетворение, нещо, което да ви удовлетвори емоционално. Но за това нещо е нужна още малко работа, а не чудене и избори. Работете, първо разберете какво искате – финанси или емоционална облага. Емоционална стабилност или финансова стабилност. И за тези отговори вие имате знаци, имате отговори. Ангелите ви дават знаци, следете ги по пътя са. Научете се да ги разчитате и да ги разпознавате. И тогава ще достигнете до тази енергия на щастлива любов и целомъдрие. Това беше за избралите втория вариант. Надявам се, че ви беше полезно. А от мен живи и здрави и до нови срещи!